Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Garry's Mod Pedobear. Брат, може ли да се кача при тебе? Опа, май не. В момента игра на някаква карта, която изобщо не знам и се надявам да оживея малко повече от очакваното. Освен това, забелязах едно доста интересно нещо. Преди една година, точно на 1 април, пак съм качил клип на Garry's Mod Pedobear и ми стана някакво странно. Ето я мечката. Гони тези пичове. Ще се опитам да се кача там горе. Проблемът е, че не знам откъде. От тук ли трябва, от някъде. О-оу. Няма да скачам, защото ако не взема джъмпа, направо върху главата му кацаме и ще се набуда на този рок. Какво ме зяпаш, бе? Оле-ле, перо, ти два, с асансьора. Него пък мързи да се качи и затова си ползва асансьора. Демит. Знаете ли какво? Аз ще дойда да работя на касата. Някой, ако иска да си купи нещо, му го давам с 20% отстъпка, ако е перлото с 50% отгоре. Така, затваряме вратата. Або тук може ли да изляза, ако нещо стане авария? О, не. Дайте да напускам тогава. Мислих, че мога да мина през прозорецът. Това, ако не се лъжа, е кино и... О, ти ли продаваш? Дай ми пуканки, малко пиячка и... Кой филм ще гледаме? Портал? Ами, хайде, него. Отиваме на тук. И... Киното не работи. Демит. За това ли ви платих, бе? Мале, защо сте такива ръцете, бе? Изрут! Не! Остави ме! Далеч! Той иска да ме сграбчи! Погледнете го! Ей така ходи! И като се изправи, прилича на някое трупче. Едно градинско джудже. И с тази шапка си като... някакво арабче. Потъваш под земята, брат! А, имаш пояс да не потънеш. Добре! Ако те настъпя, ще изчезнеш от света. Леле, какво стана, бе? Това пак почва да ми бъгна, дето ми показва, че слушалките са ми се извадили. Остава една минута. Таунтнах перото, нямам идея къде е. Педи! Къде си изгуби, брат? Я дайте да скачим тук горе, за да имаме по-голяма видимост. А! Откъде се появи този грузник, бе? Опа, започнахме и с втори рунд. Перото е на свобода и аз сега... ще се опитам да се кача там, дето преди не успях. Мисля, че видях как става номера. Какво стана тука, бе? Леле, вратата се бъгна. А така, отваряйте бързо. Качвам се нагоре. I know Q. Защо, бе? Абе, убивай, бе. Педото е някакво развалено педо. То е болно педо. От какво страдаш, бе, брат? Защо не искаш да убиваш? Гледали ли сте история с акули? В този филм има една акула, която е вегетарианец. Ами, така като гледам, това педо ще разкаже същата история. То е по-различно от останалите, прокудено от своето семейство и е вегетарианец. Защо? Не ми позирай. Ще шибна с нещо. Чакай сега, с какво мога да те шибна? С едно кенче от хел. Е така, бум. Не знам защо е тук. Просто аз не си хвърлям нещата. О, този пич ми даде... 700 и няколко точки. Jokerat.csgoskins.com. Брато, много лов за те, благодаря ти за точките. Вие малко сте се побъркали според мен. Малко повече от педото. Всъщност така може и да не ви спипа. Зависи как се заклещите. Ама като сте двама ще ви забележи много лесно. О-оу. Чакайте да си трая. Тук може ли да се излезе? Не. По принцип той като отвори вратата от там, тя ще дойде към мен и може и да не ме види, но може и да ме види. Не трябва да рискувам, я да видиме. Тук ли още? Той! Чао, чао! Аз искам да се кача на това място, вече колко пъти опитах и все още не мога, дайте на таутна. Между другото имам 5600 точки, още 1300 и няколко ми остават, за да си взема Фредито. А-оу. Всъщност, нямам много желание точно сега да отивам на там. Трябва унази пуста мечка да се разкара, понеже тази е кръвожадна убийца. И ова ми даде 1000 точки, what the fuck, брат! Лов за теб, мерси са точките. Нещо, хората се побъркаха, както предната мечка. Благодаря ви, пичове, лов за вас. Остават ми само още 309 точки до 7000. Ами... до следващият път ще съм ги събрал. Така, 3-2, но отварям. Мечката вече я няма. И е време да опитам своя
Последен скок. Колко пъти фелнах. Сега не искам да фелвам. Добре, целиме се в онова. О! Качих се! И от тук мога да се кача тук. И като цяло да се прехвърлям от едната страна на другата. Аз се целих тук, а то трябва да се целите ето в тази колона. И ще се качите. Педи, хило! И тири като мене си някакъв заспанец, а? О! Вижте го как свети. Той има трето око! Боже мой! Илюминати! Чакай, махни се. Вижте, илюминати, точно се получава. Стани! Ние сме равни, не искам да си клекнал пред мен. Равни сме! Изправи се! Нищо, че си ми до подкрушата. Там! Кой е умрял? Чакайте, сега ще отида да проверя. Това ми прилича малко на... хипопотам? Ама май стич. Не знам. Не искам да скачам все още, понеже има цяла минута, но пък тук ще умре от скука. Панда Бойс умря. Той преди беше педото и не уби никой, а сега той беше изнасилен. Еми, нека му е. Знаете ли, мога да се кача при ето това момиче, така. Опа. Всъщност, да, ето така. Hello! Кой си ти? Може ли да се снимаме? Къде си? Може, но не знам къде си. Жокере! Леле, това потегли! Така. О, Стич, причаш на хипопотам, брат. Не знам защо. Къде си? Трябва да го открием. Пича ми даде много точки. Искам сега да му върна жеста с една снимка, но къде е той? Аха, ето те. Пичела! Мац, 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 мац! Бързо, защото мечката идва за мен! Къде си? Остави ме! Не! Не си го и помисляй! Няма да ме хванеш! Остават едва 15 секунди. Няма да ме хванеш! Съжалявам, затворено е. О, не! Умрях точно на 6-та секунда, демит! Хоу, хоу, хоу! Вижте кой е гадна мечка! Виждам първият човек, който сам се хвана в капана. Затова просто ще му дойда на гости. Хило! Rest in peace, my friend. Това беше много тъпо място. И не знам защо изобщо се завря. Ела тук. Ела. Оп! Време да хванем и Стич. Чекайте сега. Аз не прощавам. Много съжалявам. Хопа! Хоп и ти. Хоп и ти, и ти, и ти. Леле, леле, леле. Аз ги изпотръшках. Хоп и ти. Колко човек убих вече? 9 човека за 0 време. Изи, пизи, лемон, сквизи. Видях, че ще паднеш. Ела тук. Абе, не те ли хванах, бе? А, готово. Къде може да са се скрили останалите? Колко живи останаха? 8 човека. Цели 8 човека са живи. Демит. Е, тук се прецака, брат. Оле, не! Не направи джъмпа, нали знаеш? Ела, ела! Ще ти свърши стамината! Няма накъде да бягаш! Няма накъде да бягаш! Хи-хи-хи-хи! Готово! Изпари се! Сега, трябва да се кача там горе. Опа! Забрави да скоча. Хило, жокере! Направи си снимка с мен, хайде! Ехо! Брато! Този човек май заспа. Хайде, снимка! Хайде, снимай! Значи, когато мечката си има домашен любимец, малко котенце. А така, дай пет! Време е обаче да продължа с убиването. Понеже за това съм се родил сега. Я да видим сега, има ли някой тук? Йода! Хело! Бих още един човек. Я да видим. Кой остана жив? Тебе ще те пазя. Съжалявам. Ти си ценен. Той йодата май ми даде. Опа. Той обаче има 2 йоди май, ако не се лъжа. Не знам. Оп. Не ми се получи. Колко човека останаха, бе? 4. Я да видим. Къде се крият тези палавници? Аз обиколих горе-долу цялата карта. Няма никой. Остава само една минута. А на мен ми остава 4 човека.
Брат, не ми се влачи по мен, понеже без искам ще мина през тебе и ще те убия по този начин. Така. Къде може да са? Тук е единят, но това е само един. А останалите? Абе, тук не съм влизал. То може ли да се влезе? Може, естествено. Има ли някой? Я да видим. Не. Ох. Къде? Оу. Пази се. Пак не скочих. Ядосах се. Ето, тук не съм идвал. Има ли някой в закусвалнята? Я да видим. Май видях някой. Не. По-скоро е било гадното мигане. Пич, мръдни. Мръдни. Е, ти сам се завря. Съжалявам. Не исках да те убивам. Просто исках да мина. И тук няма никой. Къде изчезнаха всички? А! Вижте ме, аз съм грозна мечка. Оу! Така става, като не внимаваш. Ами, останаха само двама живи, за жалост. Изобщо не знаех къде са, но няма значение, мисля, че се справих страхотно. До тук ще приключвам с този клип на Перото, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъдете. Бай-бай!